Казвам се Юри и днес ще бъда вашият екскурзовод тук. Накратко за това какво ви предстои да видите и през какво ще преминем заедно. Пещерата Дяволско гърло 88 от 100 национални туристически обекта, разбира се не по значение. Пещерата е пропастна, формирана е вследствие от пропадане на подземните пластове. В момента всички ние се намираме в изкуствено прокопан тунел с дължина 150 метра. Като искам да подчертая, че тунелът е прокопан почти изцяло на ръка за периода 1970-1972 година. Именно този тунел ще ни отведе до зала или така наречената Бучаща зала, най-голямата благоустроена пещерна зала на Балканския полуостров. Както сами ще видите, размерите наистина са внушителни. Архитекти са изчислили, че целият храм-паметник Свети Александър Невски в София може да се побере вътре в нея. Дължината е 110 метра, широчината е 40, на височина достига 35 метра. Когато достигнем най-долната точка на самата Бучаща зала, вие ще се намирате на около 210 метра под земята. Името на залата Бучаща идва от факта, че в нея се намира и най-големия подземен водопад на Балканския полуостров. 42 метра пад на водата. За съжаление, вие няма да успеете да видите целият водопад, ще видите неговата последна част, тази, която се разбива в скалите. Последната част от прехода ни е може би най-екстремната част и едно изпитание за вас. 288 стъпала, които вие трябва да изкачите, ако искате да стигнете до света на живите. От сега искам да кажа, понеже ще изкачвате 60 метрова пропаст и височината наистина е голяма и е нещо внушително. Ако някой от вас има страх от височини, някакъв вид клаустрофобия, проблеми с сърцето, високо или ниско кръвно налягане, може да се върне обратно с мен по същия този път, по който след малко ще преминем. Ние, екскурзоводите, макар и леко шеговито, наричаме алеята на пенсионера. Ако някой изпита някакъв страх, може да се върне